Бях четвърти клас в Раднево и първо бях се записал в футбол и даже имам официален матч на деца. После дойде един възрастен човек, Бай Иван, и така каза, аз съм треньор по борба и няма да забравя, че бях 22-23 кг. И първ скочих там, записах се. Даже първо от началото майка ми и баща ми бяха против. И аз казвах, че отивам на екскурзия и така започнах да ходя по състезание там из района. И така започнах. И после вече във времето в Хаско спортното училище ме, може да се каже така, първото състезание официално, 6-ти клас. Първото ми състезание беше турнира Николовича в Стара Загора на 32 кг. Станах първи. Майка ми беше в залата и това беше първото и последното състезание, където ме гледала. За съжаление, баща ми почина. Още бях в 6-ти клас на 37 години. И така тежко го преживях. За едно дете, знаете какво е да загуби баща си, но в Хаско спортното, като отидах вече, треньора Иван Георгиев, който така най-много ми помогна до юношите, много ме помагал. Той ми беше повече от баща. И така, колкото е да е трудно, знаете, той в живота беше такъв, че нормално, трябва по някакъв начин. Обаче майка ми сама така се не изгледа. По време на казармата, като завърших спортното училище в Хасково, бях в Тракия Пловдив. При Иван Гарабитов, той много ми помогна. При него, може да кажа, станах майстор на спорта. Първите ми големи успехи на младежи, даже и при мъжете вече бях вземал медал. Като бях войник, така се очертаваше, че съм така, бяха много доволни от мен и заобщо тогава беше много голяма конкуренцията в тази категория моята. Но постепенно нещата тръгнаха. Национална спортна академия бях една година, тогава Вив Георги Димитров и после Александър Томов. Така виждаха, че аз вече ставах първи на мъже. Бяхме в Костендилов лагер, няма да забравя. Вика Живко, за Левски, бум в ладичката и му закара в София и пуснах документите за офицер. И така военизираха му вече в Левски Спартак и до сега съм там. В моята категория имаше един борец, Панайот Киров, който беше титуляр много години. И беше много трудно, обаче успях да го победя и благодарение аз винаги съм казвал, че Боян Радев, Сашо Томов, Георги Мърков, тези тримата са ми всичко повече от кумири в живота, те най-много. Те, ако не бяха и мен, нямаше да има. Аз това мога да го кажа, защото те ми даваха самочувствие, всичко изобщо. Но първото ми първенство беше Будапешта, европейско първенство. Станах първи и оттам вече заявувах си мястото в национален отбор и може да кажа до Олимпиадата в Сеул. Имах конкуренция, Нено Ненчев там и други, но по принцип се ги преодолявах. Това е една мечта на всеки спортист. Много малко хора имат дебютанти, европейски шампиони. Той даже Мърков ми казва там, като станах първи, вика, ти не знаеш какво се направил, защото ти си в чужбина, ставаш първи, лягаш си в хотела, идваш си в България, тогава го разбираш. Посрещане там вече, както си му е. Ме 86-та година Будапешта. Съм с Маджидов, с руския спорт. Получих травма, изкарах. Станах трети, обаче играх с късани връзки на полуфинала. На полуфинала победих Шипош в Унгария. А 1987 европейски шампион в Тампере след тежка операция. 86-та година му опираха Германия. Много тежка операция, изкуствени връзки. Аз имам две тежки операции, обаче за добре, че са в Германия. Така, защото, как да ви кажа, не че и нещо в нашата медицина, аз нямам нищо. Имам много добри специалисти, но тогава така стана, че Левски Спартак, ходихме в Германия, имахме договор с Динамо. И лично министър на вътрешни работи на ГДР, с Димитър Стоянов, нашия министър на вътрешни работи, така имаха стъпка и се ходихме там. Първ беше Искренов, футболиста Божидар. После аз така бях. Извинявай, всички спортисти минавахме през ГДР. За щастие успешно. И след операцията 5 месеца станах европейски шампион. Те всички знаеха, че съм оперирал. Като ме видяха даже там, противниците ми
Първо мислиха, че съм турист. И чак като го видяха на кандара там, видях как се смутиха. И не само, че участвах, станах и първи. И то руският борец, който там го победих, треньора му каза Сапунов още там, че за него първенството приключат големите. Защото Живко Вангелов след тежка операция да се победи. И после имаше само 2 месеца до световното първенство. И доктор Арент, който му опира в Германия, ми махна забраната. Аз бях със забрана, защото казаха, че трени мога да се боря. Той ми махна забраната и станах световен шампион. Клемон Ферант. И на световното първенство в Клемон Ферант взимах 68 точки на 0, без да дам техническа точка. Де факто на финала руснака ми взима 2 точки. Обаче аз водих с 6 на 0 и де факто аз тези точки направо си ги дадах, защото искаха за пасивност там да ме гонат, имаш така. И тем като са му предложили, са гласували първо за Комароми, имаше и Нунгарец, предлагат мене Комароми и накрая гласуват за мене. И като ми казаха за тоя приз, че е за мене, аз първо не мога да повярвам. Аз за първ път в живота си не съм спал цяла вечер. Клемон Ферант, мина всичко банкет и оттам отивам в стаята и го гледам. Как да спиш? И не мога да повярвам. Цяла вечер не съм мигнал. Той емоцията е световен шампион, нали? Има и приза най-добър от всички категории. Това беше това най-голямото признание за всеки борец. Аз още веднъж имам, за пръв път, 87-ма пуснаха Гран При и там съм първи от всички категории. И защото след тази тежка операция си направих много хубави първенства. За Олимпийските игри в Сеул, до последно, докато не закачихме в самолета, никой не вярваше от нас, че ще има Олимпиада. Тъй като 84-та толкова бяхме подготвени и казаха няма Олимпиада 4 месеца преди това и вече и бяхме в един страх постоянно. Докато не закачихме в самолета, не вярвахме, че нещо пак може да отложат, да бойкотират. И зато и тази Олимпиада много важна беше за нас, защото толкова труд, толкова сваляш килограми, натоварване и накрая. Аз 87 година си победих всички противници и 88 за мен беше като мал шанс. Същия борец руски, който го надвих Клемон Феран, 87 от него загубих. Той е също голям спортист, 2 пъти световен шампион, но за мен е просто шанс. За мен този ден нямах шанс, някакси, как да ви кажа. Мога да повярвам, че съм загубил. На този борец, него съм 3 на 3 са победите ми с руския борец. И той също през година, аз го на 2-1 година, той му победи другата година, така съм. И за съжаление, точно на Олимпиадата загубих от него, което беше много така тежко, много тежко го живях. Аз няколко дена не знаех къде се намирам. Аз имам много хубаво семейство, много се радвам. Имам 2 хубави дъщери. Едната играе тенис, другата се занимава с недвижими имоти. В момента и вече съм дядо. Имам внучи, Матео се казва, на 2 години и половина. И така, жена ми, аз съм сигурен, че това е постоянно пътуване, нормално да... Но не може, той спорта е такъв нашия, че трябва да са пътуване, може. Нямаме олимпийски, световни игри да съм. А тя балерина, много-много борба не разбира. Аз пак ще го повторя, както казах за Боян Радев, Александър Томов и Мърков. Те са ми повече от баща, майка. Тези хора, аз пред тях съм израснал и аз знам на 100%, на 1000, че какъвто е проблем да имам, отивам при тях и те няма да ме подведат. И така винаги съм го казвал, даже преди време там. Райко Петров, лека му пръст, той почина. Така не му обичаха мен, защото аз постоянно, даже един, да не казвам имена, стига с тия Боян Томов Мърков, кажи нещо и за нас. Е, няма да кажа. Аз казвам тези, които са им помагали. Аз не се заподмазвам на някой, просто тези хора за мен са... И зато и казвам, че те, ако не са те, и аз нямаше да съм на тези успехи. Всичкото самочувствие и това го имам от тях. Казват, даваме си покрай борбата, имам и успехи, взимам и пари.
А после ходим по санаториуми да се лекуваме за операциите. Спорта взема и дава. Аз започнах 22 кг, те ми се смееха всичките. Викато, обаче така, така, така. И важното е да си вярваш. Човек, който няма психика и не си вярва, той просто няма шанс. За големия спорт говоря. Имаме много такива силни физически. Аз моята категория, руснака, дига 140 кг, лежанка, аз имам 55. Но да ти пиха е друго. Ами спорта ме научи на много неща. Просто ни по-рано разбирам и посещаш хората, които не са приятни, които само са да те използват. Естествено, ние сме, знаеш, спортисти, малко наивни хора. Но мога да кажа, че аз много приятели имам. Едно е добри познати, друго малко са ми приятелите, обаче са ми много верни. Имам много верни приятели, където за всичко се съветвам сега.